Казвам се Станислава Бълзовска, служител в Крестен Булмар. Днес ще си говорим за годишна данъчна декларация по член 92 от ЗКПО. Какво ще научим в този семинар? Кой има задължение да подава годишна данъчна декларация? Какво съдържа комплекта от документи, които се подават с основното тяло на годишната данъчна декларация? Как се преобразува счетоводния финансов резултат? Как се определя данъчния резултат и дължимия корпоративен данък? Най-важната част. Първия панел ще бъде за задължените лица за подаване на годишна данъчна декларация, както и допълнителните изисквания във връзка с информацията, както и преобразования в основното тяло на годишна данъчна декларация. В панел 2 ще обсъдим основните акценти в приложенията на годишна данъчна декларация. Ще наблегна на приложение номер 4, тъй като предполагам, че това е нещо, което най-много ви интересува, новото приложение. Определяне на дължимата лихва по член 89 от ЗКПО. Там съм се постарала да намеря едно много хубаво примерче, какво всъщност се случва и какво е нашето задължение, тъй като ние трябва да изчислим единствено превишението на и дължимата лихва. Това остава за НАП.